Healthy Morning продължава темата в следващите минути. Тайната на живота до 100 години и на дълголетието в страната на изгряващото слънце. Нарича се Икигай и означава откриването на призванието и смисъла в живота. Останете с нас в следващите 20 минути и удължете живота си в компанията на моя гост, когато сега ще включа по скайп от Лондон, единственият български коуч по Икигай Станислава Павлова. Здравейте! Здравейте, много ми е приятно да бъда тук с вас тази сутрин. Благодаря, че сте в нашата компания, госпожо Павлова. Включваме ви от Лондон, затова ми кажете в началото как е ситуацията там с COVID-19, какви са противоепидемичните мерки към момента? Ами, изключително съм щастлива да споделя с всички вас, че вече започнаха нещата да се случват и хората да се срещат по-свободно помежду си. Далеч мога да потвърдя, че стриктно се спазваха тук ограниченията, но въпреки това смятам, че вече нещата се отпускат и хората жадуват за срещата един с други го физически. Британците вече могат да ходят на любимите си заведения, на любимите пъбове, да. За каквото толкова дълго жадуваха. Да, точно така. Кажете ни, какво е Икигай? Икигай е призванието да намериш същността на твоя живот. Много често ние в Европа сме чували и в България за какво те бива, каква е твоята мисия, кое е нещото, което ти допринася щастие, в същото време да го осъществиш заедно, хем да чувстваш щастието си и в същото време да го работиш и да не изпитваш неприязън. Вие посещавали ли сте Япония? Към момента все още не, но обществото, в което членувам, планират ретрит в Япония, така че го очаквам с нетърпение това нещо да се реализира. Какво провокира лично вашия интерес към това призвание, както го нарекохте, Икигай? Ами истината е, че до момента не съм говорила за това. Срещнаме любовта, която всъщност ме отведе към това да науча какво е повече Икигай. Много бях любопитна. Аз съм един безкрайно търсещ човек, който се интересува от различните нации, които допринасят и обогатяват нас самите като човеци. Япония ме е загадна, разбира се, както казах в началото, любовта, човека, който срещнах, той е с японски корени и реших да се потопя повече в това всъщност да науча какво е японската култура, какви са японците като нация. Истината тук ще споделя с вас нещо много накратко е, че те са супер отворени хора, много приветливи, но в същото време не споделят твоите емоции. Така че може да си изпитва известна трудност, за да достигнеш до същността на човека, да го познаеш в дълбочина, кой е той. Това ли е първото нещо, което научихте за японците? Да. Можете ли да кажете, че всеки би могъл да се обърне към Икигай, когато усети необходимост от това? Да, абсолютно всеки един от нас може да се обърне към Икигай сентенцията. Всъщност японската култура, японците, за тях това е нещо съвсем нормално. Когато се обърнеш към тях и ги попиташ, вие знаете ли кой е вашия Икигай? За тях това е нещо съвсем естествено. Докато при нас, може би, се изисква нещо да ти се случи в доста така крайна фаза, за да усетиш, че примерно тялото ти говори, че трябва да предприемаш следваща крачка към промяна. Много често, за да предприемем опознаването на нашия Икигай, граничи с нещо, което ни разтърсва из основи. Ако ви попитам, кой е вашият Икигай, какво бихте ми отговорили сега? Моя Икигай първо е моята любов, партньор, а второто нещо, което е като Икигай, понеже ние може да имаме няколко,
Това е платформата, която всъщност срещам изключително много хора, които искат да споделят техния икигай, тяхното призвание за това, за което те са дошли тук на Земята, да водят, да бъдат водачи на хората към едни малко по-различни разбирания и други светове, друг начин на живот, ако мога тук да споделя за тази платформа. Разбира се, да. Разкажете ни, защото там се срещат, казвате, хора от различни светове, с различни призвания, изправени пред различни предизвикателства, пък откриват нещо общо. Да. Платформата се казва Coaching Real. Тя съществува от 2018 година. Много е интересно, че хората, които там се срещат, са хора, които са търсещи. Хора, които искат да знаят, да опознаят себе си, намират и припознават различните лектори като специалисти, които ги отвеждат към различни знания и различни умения. Коучинг Рил всъщност е едно място, е един оазис на нашата духовност. Доколкото четох, когато се подготвих за разговора, икигай се определя много често като откриване на причината, за да се събудиш сутрин, за да станеш и да тръгнеш към следващата цел. Вие можете ли да потвърдите, че това е така? Да, много често икигай се свързва с малките неща. Аз сутрин, когато стана, за мен е ритуал да си направя кафе. Това е един много малък, много симпъл екзампъл, пример. Но всъщност много хора могат да намерят своя икигай в малките стъпки към себе си. Кое е нещото, което те кара да бъдеш щастлив и ти допринася удоволствие? В консуматорското общество, в което живеем, как да се научим наистина да ценим малките неща? Да, точно така. Можем ли да го направим? Всеки ли може да се обърне към това? Кое е най-трудното може, да. По пътя? Най-трудното по пътя е да пожелаем, да искаме, да направим крачка към себе си. Според икигай и според вас, може ли човек да се променя или просто се развива? Тук е много приятен и интересен този въпрос. Благодаря ви за това. Всъщност, когато се развиваме, ние се променяме. Винаги ли това, това развитие е със знак плюс? Да, разбира се, всичко е свързано с нас, нашия живот, нашето развитие. Има една философска сентенция, че всичко се случва с причина и че винаги пътят, по който си поел, ще те отведе на едно точно определено място, дали по краткия или по продължителния път. Това част от икигай ли е? Вярвате ли в това? Да. Други въпроса, дали ние как го възприемаме? Ако смятаме, че пътя ни е труден, то със сигурност ще бъде труден. Друг е момента да си кажем, аз вървя по пътя и се случват най-правилните неща за мен и вярвам, че ще стигна до нещата, които са предопределени за мен, което е най-доброто за мен. А когато говорим за промяната, понякога човек може ли да промени себе си просто защото е изпитал вътрешна необходимост, защото го е пожелал, защото не се чувства добре в кожата си? Или вие казвате, то се случва с естественото развитие, но може ли да помогнем по някакъв начин на тази промяна? Да, със сигурност желанието не граничи с това само да имаме желание, но в същото време да нямаме действия. Защото ние може да имаме желание да опознаем себе си, ние опознаваме себе си, ние се записваме на поредния, на следващия и на следващия курс за личностно развитие, но реално да не предприемаме действия. А как да стигнем до там, за да предприемем действия? С какви хора се срещате? По-трудно ли е да предприемат действие, сигурно отколкото да го говорят? Просто е по-трудно. Да, определено. Веднага бих искала да ви дам пример с това, че хората, с които аз работя и до които достигам, и те достигат до мен, са хора, които са в транзитно положение между... Просто ще дам пример с
например, full-time job, работа от 9 до 6, но тази работа в същото време тях не ги удовлетворява. Те отиват на тази работа по задължение, защото трябва да платят сметките си, да, например, за месеца. А в същото време има нещо, което супер много ги запалва и те много са страстни към, да речем, рисуване. Но в същото време те не си позволяват да предприемат реализация на тяхната страст, на тяхното призвание, на това, за което има дарва, дори ако мога така да го кажа типично по-български. Много хора не си позволяват да предприемат тази крачка към това да се реализират, към това, което наистина ги бива. И в този момент икигай идва точно за този транзит между сигурното и да поемеш към това, което винаги си искал да бъдеш. Възможно ли е този транзит никога да не се случи в живота на човек? Той никога да не се осмели да потърси своя икигай или своята мисия, своето призвание? Възможно е, да. И в това няма абсолютно нищо лошо. Въпрос е доколко осъзнат човека. Има хора, които ще останат така и в това не може да ги съдим. Но ако ти искаш да предприемеш крачка към нещо, което до момента не си дал правото да го реализираш, то тогава най-вероятно е много подходящо да намериш твоя коуч дори, който да върви заедно с теб ръка за ръка. И просто един икигай коуч е един пример, с който можеш да реализираш даденото нещо, което ти доставя удоволствие. Дайте ни малко практически съвети, когато един клиент, един човек се обърне към вас, кои са първите стъпки, които вие му препоръчвате, за да започне търсенето на своя икигай? Те са четири основи, четири колони, на които трябва да се отговори. Това е вече Вен диаграмата на икигай, която е много разпространена. Ако тук ми позволите, искам да споделя с вас всъщност самата Вен диаграма какво представлява. Нека да покажем, да. Нека да разкажем. Да. Всъщност това е най-разпространената Вен диаграма, която може да срещнете в интернет пространството. И тя се основава на четири въпроса. В какво съм добър, какво обичам да правя, за какво ми плащат и от какво се нуждае света. Най-интересното е, че японците винаги обръщат начина си на живот и това, което правят, дали то също ще бъде ползотворно на хората, които са около тях. Какво става след като си отговорим на тези въпроси? Видим, че, например, между това, което, в което смятаме, че сме добри и това, за което ни плащат, има несъответствие. Ами, в такъв момент идва дълбоката работа със себе си. Пак казвам, това е препоръчително да имате човек, който да бъде специалист до вас. Може да звучи много модерно в момента, че изключително много коучинга е навлязъл в нашия начин на живот, но в същото време ние сме много щастливи да виждаме развитието на хората, да виждаме, че те могат да реализират неща, които дори, може би, никога не са си представили, че могат да реализират. И работата със себе си, планиране, да видиш в перспектива себе си и следващите крачки, как може да създадеш щастието и да бъдеш в това икигай призвание, е нещо много красиво, наистина. Вие как работите в последната година и няколко месеца вече? Онлайн провеждат ли се такива сесии? Достатъчно ефективни ли са? Да, изключително и само онлайн се случва абсолютно всичко. По този начин всъщност срещнах и обучението за Ikigai Coach. Моят ментор, той е в Австралия. Професорите, с които се провеждат самите обучения, са в Япония. Много е интерактивно и нямаме абсолютно никакъв
някакво ограничение в това. Дали аз живея в Лондон и професорите, които ме обучават, са в Япония. Онлайн дори бих могла да кажа, че хората сякаш се отпускат много повече да бъдат себе си. Добрите приятелства, правилният начин на живот, здравословното хранене, спорта, движението, всичко това нееднократно се споменава, особено през последните години, като правилните начини за да водим по-пълноценен, по-здравословен живот. Всичко това според Икигай валидно ли е? Абсолютно да. Тук искам да отворя една скоба за петте сини зони в света, които пет зони, много изследвания водят до тях, че има най-много като брой дълголетници, които живеят. Тези пет зони са в Окинава, Япония, в Калифорния Лома Линда града, Икария, остров, той е гръцки, Сардиния в Италия и Никоя, това е полуостров на Коста Рика. Тези сини зони всъщност са много изследвания, много учени са наблюдавали, са разговаряли с местните населения, като ги питат всъщност как се хранят, как преминава тяхното ежедневие, какво е по-различното, че могат да имат толкова дълъг и добър начин на живот. Аз не съм health coach, но в същото време бих искала да споделя с това какво е по-различното самия икигай, начина на живот като икигай. Те предимно се хранят с зеленчуци, риба, местни ястия в някои райони изключват или много малко могат да консумират месо. Много ядки, жива вода и така не на последно място намаляват захарта. Има още много други подробности относно храненето, но специално за японците и японската култура, може би сте забелязвали и вие, те обичат да се хранят в малки купички, които са традиционни, но истината е, че те се хранят именно точно с тях, защото се чувстват на 80% нахранени и пълни. Те чувстват голяма наслада от самата храна, не в количеството, а дори в малкото количество, но много качествено. Също така, самите приятелства, които се създават в тези райони, са много... много интересен е самия процес, че те сутрин, да речем, стават преди изгрев слънце, вечер си лягат рано и сутрин стават рано. След обяд обикновено се събират приятелски компании, дори по-възрастните хора, това за тях е супер задължително, защото те обичат да се шегуват. Хумора е нещо много съществено за тях, да се смеят и всъщност смеха допринася, така, изолира стреса и ни държи повече в положителната емоция, което е много, много съществено за тях. Всичко, което казахте, е рецептата за дълголетие, като че ли, която обещах в началото на нашия разговор в анонса. Понятието пенсиониране също е непознато според икигай. Защо това е така? Тук дори се сещам за примера, който дадах в предварителния разговор за моята баба и дядо. Когато вече се пенсионираха и спряха да извършват супер много физическа работа, аз просто наблюдавах как те в един момент наистина много скорострелно устаряха. До ден днешен моята баба не се спира в физическата работа, колкото и да е трудно. И аз много често съм и задавала въпроса: добре, необходимо ли? Всъщност това не ти е нужно в момента. Поседни си, отпочини си и така нататък. И тя винаги ми е казала: Станислава, ти не ме разбираш какво искам аз всъщност. Че това движение за мен означава да съм жива. И когато срещнах икигай концепцията и начина на икигай на живот,
Когато го прочетах в книгите и когато професори започнаха да ми го обясняват, че за тях е нещо много естествено, аз си спомних веднага за баба ми и си казах, значи много е съществено наистина възрастните хора да се движат и всъщност в японската култура за тях понятието пенсиониране не съществува. Те работят до последния си ден. Много ви благодаря. Много интересен разговор. Благодаря за усмивката и за настроението, което донесохте в нашето предаване от далечен, не знам, дъждовен, но дали сега е дъждовен Лондон. Станислава. Да, типичното. Типичното време. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.